Не давай на котката си тези две храни, ако искаш да бъде здрава. Първо, млечни продукти. Да, в много анимационни филмчета показват как котките пият мляко. Истината обаче е, че млечните продукти могат да бъдат много опасни за тях. След като спрат да се учат от майката, котките синтезират много по-малко от ензима лактаза, който спомага синтезирането на млякото. Дори малко парченце кашкавал или сиренце могат да разстроят сериозно стомахът и червата им и да предизвикат повръщане, диария и дискомфорт. Не случайно в дивата природа котките спират да бозаят след като пораснат. Второ, шоколад. Той е токсичен за котките, защото съдържа теобромин. Ние хората лесно го разграждаме в тялото си, но не и котките. Черният шоколад е още по-опасен заради по-високото си съдържание на теобромин. Колкото повече какао има в шоколада, толкова по-токсичен е за котката. Симптомите при натравяне са повръщане, диария, треперене, гърчове и дори фатален край. Ако искаш да има здрава и щастлива котка, последвай ме!